ключово място за този проект. Аз се намирам на Никола Крушкин чолака, една от известните улици в района. Тя е и от по-дългите и мисля, че стига почти до подножието на околовръстния път. А ако правилно се ориентирам в пространството, ето тук би трябвало да бъде Тодор Каблешков. Ето така през тези... Извинявайте, сега ще се опитам да направя така. През ето тези гасталаци тук да минава и да продължава натам, като има допирна точка с Хенрих Ибсен, за която все още допирна точка не знаем какъв точно ще бъде дизайнът, как точно ще бъде решено движението или връзката между двете. Би трябвало да идва в момента булевард Тодор Каблешков и се движи тук през тази импровизирана кална площ в посока изток. Тук отдясно на мен се пада южното платно на булеварда. Затова, както виждате, тук няма масивни сгради. Тук всичките сгради са временни или паянтови, или ако искате преместваеми обекти, да ги наречете, няма никакво значение. Въпросът е, че тук всичкото това е предвидено за изриване и съответно в ето тази посока да се изгради булевард Тодор Каблешков, на където ние сега ще отидем. Това е булевард Тодор Каблешков. Така се и казва, дори тук, дори в момента. Това е северното платно, това е южното платно, а аз се намирам върху зелената разделителна ивица, която трябва да бъде трамваят.
Ето това, тук зад дърветата, не знам дали виждате, бетона. Ето това е оградата на Столичния зоопарк. Значи все пак може би съм можел да мина, но тъй като знам, че там има река, не смея да рискувам. Тук покрай оградата в момента, където се намирам, трябва да минава улица Филип Кутев. И да стига до булевард Симеоновско шосе.